Оставя. Дай, братле, още 5 трябва да направим. Аре, ти ли си тренировка? Да, що? Една тренировка, може да направим нещо, да, че съм посол, нещо, не. Ами, брат, няма как. В смисъл? Ми, нямам часове за днес свободен. И добре? Еми, нищо, има си сайт за тази работа, записваш си и така. А къв са не бяга от идея? Часове му свеш, трябва да Бог е, то с колко говоря. Аре, тренер, боса! Ти ли си тренер в бокс? Да, с нормално. Да, правим една тренировка и те малко се раздвижа. Няма свободни часове за днеска. И аз как да тренирам, човек? Има си сайт за тази работа, бе, човек. Запази си час и ще тренираш. Като става с бокс, мога с тренировки, отивам на тенис. Чай, тренировка, чао! Ти ли си тренирал в тенис? Айде, май, той да направи тренировка, като че ми се тренира. Момчето има запазен час. Насякъде аз трябва да запазвам часове. Давай, има си сайт за тази работа. Аз какъв е този сайт, човек? Супер коуч! Супер коуч, беге! Запази си час, запази си час. Супер коуч, запази си час. Я да го видя какъв е този сайт. Supercoach.bg е онлайн платформа за бързо и лесно записване на спортни услуги, тренировки, хранене, възстановяване и ментално здраве. Можеш да се регистрираш като специалист, човек, който търси такъв, фитнес зала или студио. Supercoach.bg – новата платформа за здраве.